Здравейте, Майнкрафт! Днес ще играем едно клипче и така, нали така? Между другото, този сервер може би да го има в описанието. 100%, може и по-малко, 10 поне. Защото толкова стигаме. И безплатни са парцелите, само казвате с кой искате да живеете. И админа го прави. Ето този е админа. Окей. Тоест, много ме кефат парцелите. Ако искате да снимате с нас, има едно свободно място. Ама едно. Изпитваме поне 5 въпроса и сте готови. В момента нощи не ми се ходи никъде. Взел съм айрон, бе. Ние преди малко почнахме да... Да. Ще си оправя това, нали, проблем. Окей. Ще си оправя проблема, че не го чувате, той е тръгнал за дърво. Аз ще му... И той ще снима, той ще ми даде рега си, защото ще снимаме заедно, нали? Ще сме от един канал. Добре. Все едно аз качвам моите клипове, той качва неговите си, нали така? Знам точно. Знам, видя. Добре. Да. Защо па не? От черно дърво ще ни е къщата. По 10. Аз ще правя по 10 минути, защото ме... Моля, аз съм на едно, бе. Мога, ама па снима по 5 минути, нема и толкова. На за секунди. Не можеш. Мога, ама не става нещо. Аз съм на 3 сърца. Аз съм умряла, ако ме нападне. Поне има веднага бая командата и всякакви други. Скоро ще е готова арената. Ама за жалост не са направили PvP сервер, но много готин сервер. Арената, да. Някой ще каже, тъп е сервер, ама е много готин. Признавам го. Не ми лагва хептем. Добре. И така, колко да събере дърва? Добре. До къде ми свърши брадът. Между другото има... Ето сега ще покажем ларповете. Ама по-късно ще... Ларп енчант... Те ще ги направят 100%. Ларп енчант, ларп евент. Ларп... Да, скоро. Нали го казах? Скоро ще ни видите как ще ни... ще биеме зомбита. Онлайн шоп. Не го знаех. Шоп има и ларп експи. Крипър. Дано да гръмва. Моля те, да не са сложили този мото. Моля те. Топа и паяк сега. Ако гледате... Сега ще ме изнасилят. Не убил. Не можах. Да, стария, следващия новия, както каза. What the fuck? Вижте го как ме издебна. Те новата версия виждат от 1 км паяците и зомбитата, между другото. Това съм го забелязал. Ако кажете, че не е верно, те пана. Паяците на мен не ме видяха и зомбито сега не ме видя, не знам що. Вземи картоф. Добре, взели картофа? Браво, ще си имаме фермичка. Между другото, ние почнахме така и викаме, аре да видим и този сервер. Аз викам, не знам, много готин.
Да, той ми го прати и така. И мислихме, че е готин, понеже има безплатни парцели, веднага си заиграхме. Да, рандом. А между другото, това е нов сервер. Както виждате. Сигурно ще, когато се препълни, ще направят още места, 100%. Така мисля. Админа е пич. Само да си знаете. Ето го админа Кайлито 98 дава парцели, нали знаете? Кълно... Не знам, сега ще го питам къде има, кога има евент. Какво? Добре. Между другото, вие ме наричате да... Добре, не мога. Добре, стига. Между другото ме наричате да Kings Pro, както и сега ме нарича. Добре, стига е. Добре. Утре... той е по F4. Направете го в 8 часа. По-добре. Така е по-добре, между другото, според мен. Умрях. Видяхте ме? Видяхте трола? Не знам. Ето го това. Събрах един стак и няколко. Окей, след малко ще мина, когато ми свърши брадата, да ви покажа ларповете. Информация. Добре, стига е. Ще викаш ли още? Няма. Този утре ще си остава за 16, защо едно казано. Добре, окей. Идеално. Между другото, ще живеем на парцел, защото... След малко. Между другото, живеем на парцел, защото на мен ме е по-кефи и не мога да ни грифат. Тук, ако има рез, няма рез, затова живея на парцел. По-добре. Нали така? Вие няма да ти го чувате, ще оправя бъга. Споко. Може днеска да цъкаме и Lethal Alert с... Не знам, може да снимам на Lethal Alert. Защото днеска ще си инсталирам Lethal Alert и ще цъкам с някой, който е много добър. Не знаеш с кой, не казвам име. И така. Щупи ми се брадата. Трябва да си стеглиш като на нашата версия. Окей. Вярно ли? Yes. Аре, пише хоме. Ето го, парцела е нов, чакайте да се оправя бъга. Много голяма е, аз не съм виждал такива парцели. Виждал съм много по-малки, които са 20 000. Не бе, за колко го чупиш, бе? Тито, добре ли си да си спамват мобове, ли? Аре, ето. Ама си постави лампата, не ми е зар. Ти. Няма, то е грозно така. Искам лампа да има. Искам лампа. Човек, нищо. Ники, аре такова. Обърках се. Карем. Аре, моля те, остави лампата по-готино. Каре, той не знае как да играе за това. Направи лампата. Направи лампата. Админ е ползачи. Реймон е разни. Прави го. Готино е. Дай ми поне лампата и другите.